51 години, град Средец. 23 септември е ден, свързан с всеки един от нас, защото историята на малкия град са неговите хора. Нека бъдем горди с това, което имаме. А Средец има история, има и природа, но Средец има преди всичко хора. Тук ли е Пете? Пете. Живо здраво, благодаря. Благодаря. Дай неговото, дай. Благодаря. Я ми разкажете какво празнувате и от колко години е този празник в Средец? Това е нашия традиционен панаир. Нали знаете, че се празнуват много празници. Има християнски празници, има професионални празници, има и традиционни празници. Пък това е нашия традиционен празник. По-преди в Средец, в Карабонар, когато е било, този празник се празнуваше през юни месец, края на май, юни месец. Сега го обърнахме на 23 септември. Така беше кръстено и нашето кооперативно стопанство 23 септември. Това не е традиционният празник. Тук на времето и сега пак става голям празник. Обаче се събираха от цялата околие, от градовете хора идваха, правяха големи борби. И сега имаше мане като тогава. И това ни е на нас традиционни най-големи празник за днешния ден. И още по-хубаво, че днеска пък и тук е Нешка Робева, един голям ансамбъл и една Нешка Роба, дето казаха, че за Нешка няма грешка и ние на гости. Тая вечер ще се порадваме и на нейния спектакъл. И вие сте тук заради Нешка Робева, предполагам? Разбира се. Днеска в Средец навършва 51 година. Това е празника и на града, 23 септември, който от много дълги времена се празнува в Средец. И идват благодарение на такива известни личности, като Нешка Роба, като други ансамбли са идвали тук в Средец, въпреки отдалечения край. Но ние сме доволни и зато сме дошли с бабата да ги гледаме. Добре, да сте живи и здрави, още много години да и вие да сте живи и да идвате по-често. Happy birthday to you, millionaire of Ebro, in 68th Street. Happy birthday, sore. Happy birthday, sore. Happy birthday, sore. Happy birthday, sore.